ще ти покажа буквално стъпка по стъпка как аз се регистрирам моята фирма в Англия. Аз им пиша. Ето. Цветан Радушев за регистрация на фирма. Преди 6 дни, на 8 февруари. В почти полунощ. 11 и 17 минутки. И пиша. Резиденшъл адрес. Ето го, моето име. Цветан Радушев, така. Бизнес адрес. Така. Company name, Zero to Success. Реших, че така ще се кръстя. Телефонен номер в Америка. Дейности. Тази и тази. Лична карта. Защо лична карта? Защото в нея има най-много информация. Могат да си ми вземат адресчето, могат всичко, което си поискам да го вземат, да го ползват. И, да кажем, аз съм писал почти на 9 февруари, ден по-късно получавам. Благодарим ви, че ни избрахте за ваш счетоводен партньор. Във връзка с регистрирането на компанията ви изпращаме копия от документите. Тоест аз съм изпратил една лична карта и преди номерът на компанията ето го номера на компанията и започват да ми обясняват какво се случва и как се случва. И долу имам Certificate of Incorporation. И се вижда. Това е вашия Certificate of Incorporation, издаден на 10 февруари 22 година. Това е реална фирма, създадена за 24 часа. Тук няма алабала, аз отварям реално информацията. Ето. Да. Какво съм получил от тях, от моя си имейл. Това си ми е кореспонденцията. Welcome. Като това, което трябваше да направя преди да направя това, което в момента виждаш, и трябваше да вляза в Expost, който е Expost между другото с промокод, когато отвориш Expost, натиснеш регистрайса, имаш промокод, когато напишеш Витън, ти дават 2 месеца безплатно, някакви отстъпки там, каквото са бяхме разбрали с тия хора. И след като си попълниш нещата тук, после тук имаш горе в ляво, не знам защо е в ляво, много е зли интерфейса им, имаш логин, ето го, парола и потребител. И можеш да си влезеш в твоя личен панел, който е Expost панела. И какво е полезното тук? Ето пише, че остават 349 дни, защото съм го направил точно преди да направя фирмата съответно. Съм платил годишния абонамент. Тук пише, че ако дойде нещо такова или такова, ще ми го изпратят. И сега ще им кажа, ако дойде нещо такова или пък такова, пак да ми го изпратят като име. Разбираш ли? За да знаят, че това съм аз. И разликата между другите компании, ето къде ще дойде, в Шумен вкъщи, ако някой прати нещо. Нищо, кой знае колко велико. Това е форвардинг адреса. И този адрес, забележи, аз пиша резиденшъл адрес и бизнес адрес, нали така? Да. Резиденшъл адреса е адреса на собственика на фирмата. Бизнес адреса е адреса на фирмата. Ако аз съм регистриран, да кажем ето, пише някой сега, защото много често има такива хора и сега за тях ще го направя специално. UK Forwarding Address. Така. И той намира, да кажем, някакъв си там forwarding адрес, няма значението от някаква рекламка. И казва, аз сега ще видя прайсинг. Окей. И казва, Цецо, много скъпо, брат. 300 паунда годишно за Англия. Глей, коста, глей. Примерно 10 паунда. Или пък отваря следващия 15 паунда на месец. Къде са 300 на година, къде са 170, да речем. И така. И е пълно с такива варианти, които дават различни предложения. Обаче има и по 40 паунда. Лично аз бях намерил за 40 паунда. Пращали са ми за по-малко, на година 40 паунда. Проблема какъв е? Проблема е голям, защото ти имаш резиденшъл адрес и бизнес адрес, които в случая при мен са едни и същи. И когато пристигне нещо на Цецо Радушев и те ни поддържат варианта за резиденшъл адрес, тогава това нещо няма да бъде получено. Те нямат право да го получат. И тогава това нещо, като този документ, който ти имаш да взимаш, не работи. Следователно този адрес, резиденшъл адрес за eBay ти трябва да попълниш да бъде не на фирмата ти, а твой личен адрес. И оттам се обърква всичко. Започва ДДС-та, регистрации в България по ДДС-та и всякакви други неща. Банката иска да ми изпрати дебитна карта, обаче на картата пише Цветан Радушев. И ефтиният сервис, Mail Forwarding сервис, в повечето случаи това нещо не го поддържа. Тоест аз не плащам 300 и нещо паунда, защото съм милионер и имам излишни 500 лева годишно, а ги плащам, защото върши работа.
Ако ме разбираш. Даже сега ще го Да. изваря от кореспонденцията си с едно от момчета, ред ме пита каква е разликата, за да мога да го покажа на всички, да кажем. Този, който със сигурност не работи. А residential адрес и бизнес адреса, как ги избираш? Реално откъде ги взимаш? Те ти ги дават, когато си платиш абонамента при тях. Това в Експост. Това е в Експост. Супер. Тоест ти можеш да направиш бизнес и с ефтини варианти. А телефонния номер? И те ли ти го дават пак? Не, телефонен номер си правя, ще ти покажа как. Ето го, виж. Още не съм влязал и вече има супер яка промоция тук. И прайсинг, ето го прайсинга, гледай всякаква промоция тук. Годишно е 60 паунда. Да. Супер, нали? И после почваш. Ма то с адрес не работи за residential. Ама той бил виртуален, те не може да ти пращат физически пратки. Ама то по принцип ние ти получихме стоката, обаче да ти я сканираме 20 паунда. Искаш да получиш до България писмо, дай още 20-30 паунда, примерно, за да ти го опаковаме. И още 50 да ти го изпратим. Така че много внимавай, като взимаш услуги, които не са проверени, защото може да изглежда много ефтино, обаче виж сега тук, някакви минусчета има, но те не са написали нищо, нали? Няма residential. Нямам никаква идея residential ли, не е ли? Аз съм Скрити сигурен, такси. че ти не знаеш. Моля? Скрити такси, да, то няма. Да, аз даже специално сега, когато писах последно с Expost, за всеки случай ги питах дали това все още работи и те ми отговориха, ето това. Business or Residential Address и това е. Поддържат тези неща. Това казва Барбара от Expost. Тоест аз бих си регистрирал компанията тук, в Expost. Защото поддържат, защото имат много неща включени в цените и защото ти сканират, изпращат ти SMS, всичко ти правят, което ти трябва. Тоест работят им нещата. Ако искаш, можеш да пробваш някаква друга услуга и да се обериш с времето, дали тя е окей или не. Нали, аз не мога да гарантирам за всички услуги, дори за тази не гарантирам. За момента, който ги ползва, е доволен, пращат си съобщенията, пристигат си писмата, няма никакви проблеми с регистрациите с Amazon, с eBay, ние ползваме много неща. Това е моя вариант. Това бих направил аз. Фирмата става както видя. Лична карта за един ден.